Косе босе. Приказка от Рамбо Силек. Не пропускайте да изгледате приказката до края, за да чуете каква е поуката. И не забравяйте да се абонирате за нашия YouTube канал. Направило си косенцето-босенцето гнезденце. Снесло си яйчица. Един ден, докато то си седяло в гнездото и пазело яйчицата, под дървото минала хитрата и лукава кума лиса и завикала: „Косе босе, дай ми едно яйчице. Дойдоха ми тата и мама на гости, ще им сваря чорбица.“ Косенцето било добро и състрадателно. Станало му жал за кума лиса и й дало едно от яйчицата си. На следващия ден кума лиса отново се върнала и застанала под гнездото на косенцето. Този път гласът й бил още по-настоятелен. „Косе босе, моля те, дай ми още едно яйчице. Днес на гости ми дойдоха кака и бате. Трябва да им сготвя нещо топло и вкусно.“ Косенцето решило, че може да помогне още веднъж. Вярвало, че добротата винаги се отплаща и че кума лиса наистина има нужда. И така минали няколко дни, а кума лиса продължавала да идва всеки ден и да иска от яйцата с ново оправдание. Накрая на косенцето му останало само едно последно яйчице. Дошла пак кума лиса и казала: „Косенце, босенце, дай ми яйчице. Трябва да си сготвя чорбица. Гладна съм.“ „Нямам лиске. Всичките ми яйчица взе и не мога да си измътя пиленца“, отвърнало натъжено и разтревожено косенцето, като се опитвало да скрие под крилото си последното останало яйчице. Кума лиса много се разсърдила. Гладът й я направил още по-ядосана. Колкото и да й се моляло косе босе да не му взима последното яйчице, тя отказвала да чуе. „Като не ми дадеш яйце, косе босе, сега тебе ще изям“, казала лиса ядосано. Косенцето с мъка дало и последното си яйчице и осъзнало, че вече няма как да си измъти пиленца, защото алчната лисана му взела всичко. То заплакало от мъка и се чудело какво да прави. На сутринта едно куче минало през гората. То видяло как косенцето плаче и го попитало: „Защо плачеш, косе босе?“ „Как да не плача, кученце? Всяка сутрин идва кума лиса и ми взима по едно яйчице. Вземи ги всичките. Не можах да си измътя пиленца. Тази сутрин пак ще дойде. Нямам какво да й дам. И като не й дам яйчице, тя каза, че мене ще изяде.“ Кучето било добро, умно и състрадателно и решило да помогне на косенцето. „Не плачи, косе босе. Аз ще се скрия ей тук, в храстите. А ти ме чуй внимателно. Като дойде кума лиса да ти иска яйчице и кажи: „Нямам лиски яйчице, но ей там в хръсталака има една кокошчица, нея вземи.“ Кучето се скрило в храстите и зачакало. След малко дошла кума лиса и казала: „Косе босе, дай ми едно яйчице.“ „Нямам лиски яйчице. Ти вече ми ги взе всичките, но ей там в хръсталака се е скрила една кокошчица. Ако искаш, потърси я и я вземи.“ Кума лиса веднага се зарадвала, че ще си похапне вкусна кокошчица. Тя се затичала към храстите, нетърпелива да я хване. Но щом започнала да рови с шумата, оттам изскочило голямото куче. Лисицата се оплашила и побягнала с всичка сила, а кучето я подгонило с яростен лай. Тя бягала, то я гонело, а когато за малко да я хване, лисана успяла да стигне до къщичката си и да се скрие вътре. Залостила вратата, задъхана и разтреперана.
Кучето застанало пред къщичката. Чакало да се подаде кума Лиса, за да я хване. Тя обаче не знаела, че той я дебне отвън и взела да се оглежда и да се радва. Погледнала към краката си и заговорила. Я кажете, кръченца, как викахте, когато ви гонеше кучето? Беш лиске да бягаме, беш лиске да бягаме. Мили какини кръченца, кака ще им купи чехлички? Кучето ядосано я слушало отвън, но не се издавало. Продължавало да я дебне и да търси удобен момент, за да хване кума Лиса. А тя не спирала да се гледа в огледалото, да се суети и да говори на себе си с лукава усмивка. Ами вие, очички, как викахте? И ние викахме, беш ли иска да бягаме, беш ли иска да бягаме. Мили какини очички, кака ще ви купи очилца? Кума Лиса започнала да върти щастлива опашка, възхищавайки се сама на себе си и повтаряйки колко умна и красива е. Кучето застанало още по-близо до прозорчето на къщичката й, без да се издава. Тя отново започнала да говори сама на себе си. Ами вие, ушички, как казвахте? И ние тъй викахме. Беш ли иска да бягаме? Беш ли иска да бягаме? Мили какини ушички, кака ще им купи обички? Така продължила Лисана да се оглежда и да се кипри, като накрая хванала с лапи опашката си и й казала. А ти, опашице, как викаше? Дръж, куче Лиса, за опашката, дръж, куче Лиса, за опашката. Така ли? Ще те науча аз тебе. Ей, сега ще те дам на кучето, казала ядосано кума Лиса. И без да се замисли, подала опашката си навън. Кучето само това и чакало и веднага я захапало, като започнало да я дърпа с всичка сила. Лисицата се опитвала да се отскубне, но силното куче я тегляло навън и с един скок я сграбчило. Тя се молила за милост, а кучето й казало, че ще я пусне, ако обещае никога повече да не се доближава до гнездото на Косе-босе. Така и станало. С дрипава опашка кума Лиса побягнала и се скрила в гората. Тя повече не се осмелила да доближи гнездото на Косе-босе, а то си снесло нови яйчица, от които му се излюпили здрави и красиви пиленца. И така, каква е поуката от приказката Косе-босе? Тя ни учи, че е добре да помагаме на другите, но не трябва да позволяваме те да се възползват от нашата доброта. Както и, че не бива да бъдем алчни и неблагодарни. Тези, които се отнасят зле с другите, рано или късно ще срещнат последствията от действията си. А истинските приятели се познават по това, че ще ни подадат ръка, ако сме в беда и някой се отнася зле с нас.